하겠구나.
prudencia. Pasidad, dame cuidado, me prestaba. En un nuevo juego, yo me llamo Che, una barra escola, prestaba mi Dimitar Dobre, в който ще свири гайдарски мелодии. Thank you.
И така, скъпи приятели, сега е момента да ви представя едно също много талантливо момче от Варненската школа. Един много хубав, прекрасен, млад акордеонист, само пети клас, който ще ви изпълни и спомен от старото време и баш Нихоров.
И сега очакваме на сцената още един млад талант, Тони Георгиев, който ще ви изпълни Меричлерско хоро и хоро Петър Ралчев. Come on.
повече от Пътленската школа Чудомир Костадинов, който ще ви изпълни Ивайло Тодоров.
Право на всеки беше страхотно избрано. А сега моля на сцената да приветстваме Мартин Трандев, който ще изпълни едно негово авторско чоро. Мартинова чоро, много специално за всички.
Thank you.
그런 것을 불러냅니다. Един клад талант от Пловдивската школа. Моля за вашите аплодисменти. Йосиф Орешков, който ще ви изпълни парна мелодия и право перо.
Bravo, bravo, страхове. И сега, дами и господа, искам да ви представя един изключителен млад талант от Котленската школа. Гордостта на град Габрово. Моля на вашите бурни аплодисменти за Божидар Кържи, който ще изпълни Илинковото рок.
Thank you.
dobrowolnicy i strychoty w broni. Я не знаю, что это такое.